Днес ще се потопим в едно от най-провокативните произведения на Никола Вапцаров – стихотворението «История». А то не е просто поезия. Не, това е директен дуел. Дуел с самата идея за историческа памет. Един яростен, ама наистина яростен спор с времето. И ето го още в самото начало. Този директен, направо дързък въпрос. Веднага става ясно, че това не е молба. В никакъв случай. Това си е чисто настояване. Само с един стих Вапцаров задава тон, който е, конфронтационен. Той буквално превръща историята от някакъв си мъртъв архив в жив събеседник. И то събеседник, който е длъжен да даде отговор. В следващите минути ще проследим този сблъсък, тази битка в 5 основни стъпки. Първо ще видим защо поетът застава срещу историята. После ще разгледаме двете много различни лица на миналото. Ще се вслушаме в гласа на така наречените неизвестни хора. Ще разберем как поезията може да се превърне в памет и накрая ще опитаме да разчетем посланието към бъдещето. Да започнем оттам. Кой е човекът, който се осмелява да предизвика самата история? И каква е тази бурна епоха, която ражда такъв бунт? Вапцаров живее и твори в едно наистина размирно време. Представете си, 30-те и 40-те години на 20 век. Епоха на жестоки социални конфликти, на идеологически битки, а зад ъгъла наднича Втората световна война. Тази напрегната среда, този ценностен срив, това не е просто някакъв фон. Не. Това е самият материал, от който е изкована неговата поезия. И тук има един интересен факт. История не вижда бял свят, докато авторът е жив. И това сякаш само подчертава нейния характер. Това е една дълбоко лична полемика, изповед. Изповедта на анонимния човек, който настоява да бъде вписан в аналите, защото знае, че без неговата драма те са просто едни празни страници. И тук стигаме до ядрото на целия конфликт в творбата. А именно, сблъсъкът между два напълно противоположни начина за разбиране на миналото. От едната страна, значи, имаме официалната история. Тази от архивите, от тежките томове и пожълтелите страници. Тя е някак студена, дистанцирана, стерилна. А срещу нея Вапцаров изправя преживяваната история. Тази на всекидневието, на простата човешка драма. А тя е сурова, брутална, пълна с глад, с гняв, но е истинска. Цялото стихотворение е изтъкано от тази фундаментална антитеза. Ето този стих. Той блестящо илюстрира целият аргумент на поета. Да, официалната история може да очертае контурите на живота, обаче, ако вътре липсва разказът за страданието на обикновения човек, тя си остава просто една празна черупка. И точно тук, за първ път, се появява това индивидуално знам. Един знак, че колективната болка се усеща остро и съвсем лично. Добре, нека сега се фокусираме върху това. Кой точно отправя това предизвикателство? Чий е този глас, който чуваме да кънти толкова силно в стиховете? Ключът към разбирането на творбата е в понятието за колективен лирически говорител. Значи, тук не говори един човек, говори едно голямо, множествено ние. Това е гласът на всички неизвестни хора. Тези, които с труда си, с живота си, градят историята, но имената им остават завинаги изтрити от нея. И кои са те всъщност? Текстът е кристално ясен. Работници, селяни, хора от фабриките и канцелариите. А езикът им? Ето тук е същината на бунта. Езикът им е груб, ежедневен, мирише на лук, на вкиснало пълене с псувни. Това целенасочено увърваряване на поезията е всъщност революционен акт. Бунт срещу онзи стерилен академичен език на официалните хроники. И точно тук, в този кулминационен момент, колективното ние просто експлодира. Експлодира в един личен, съвсем индивидуален вик на отчаяние – аз. Това е точката на кипене. Моментът, който показва, че огромната, анонимна драма всъщност е съставена от безброй лични, непоносими трагедии. И така, щом официалната история се оказва празна черупка, как тогава да се съхрани истинската памет? Ето тук Вапцаров предлага своето радикално решение. А то е изкуството и по-конкретно един съвсем нов вид поезия. Поетът много остро разграничава два вида поезия. От едната страна
е тази пропагандантната, фалшивата, тази, дето е улисана в темпове и в агитки. А срещу нея той изправя автентичната поезия. И тя, според него, трябва да се роди от гнева и обидата, да бъде навъсена и къса. Защо ли? Защото отразява суровия живот, а не някакви си измислени идеали. И така се оформи един своеобразен манифест в 3 стъпки. Първо имаме драмата, суровия живот. После идва разказът. Безгласните трябва сами да превърнат страданието си в поезия. И накрая тази поезия се превръща в памет, в истинската история, която ще бъде предадена нататък. И с това стигаме до финала. Финалът, който разкрива за кого всъщност е написана цялата тази история и каква е нейната крайна цел. Тук идва, може би, най-важният обрат. Оказва се, че този разказ не е насочен към миналото. Говорителят не търси признание от съвременниците си, нито пък от историците, дето вече са написали своите дебели томове. Не. Той отправя посланието си напред във времето, като писмо в бутилка, адресирано до бъдещите хора. И тук е голямото заключение на Вапцаров. Историята не е някакъв си статичен архив, който просто четем. Тя е морален дълг. Право и задължение на обикновените хора е да създадат и да разкажат своя собствен разказ. Защо? За да не бъде забравена борбата им, за да се превърне в урок и вдъхновение за идните поколения. В крайна сметка, стихотворението на Вапцаров ни остава с този фундаментален въпрос. Въпрос, който е също толкова актуален днес, колкото е бил и тогава. И ни кара да се запитаме, кои са неизвестните хора на нашето време? И кой? Кой ще разкаже тяхната история?